Здравейте отново, хора! Вече се намирам на надлез Надежда. Ето там е тайният скрит в храстите коловоз, който бяха доставени шиндлерите. Както са били доставени и Татрите SF от 99-та. Тук вече се вижда, че има асфалт върху едната посока. В другата посока имаме бетон и върху него ще има асфалт скоро. В момента този асфалт даже е пресен, както се вижда, там го полагат, което е малко трудно за мен тук да мина точно, но ще се опитам и ще снимам от другия участък. До след малко. Така, след кратка раздумка с работниците, казаха, че ще стане готово до 2 декември. Ето тук виждаме също, че вече е асфалтирано. И виждаме как тук всъщност има само гума, която в момента е много кална, но не се вижда. Но ето тук виждаме, че има и виброизолация, което е супер. И до нас имаме вече положени арматури. Отдолу всъщност е валирано само. Има баластра, но няма бетон. Което не знам колко е редно да е така, но тук всъщност вече са заварени релсите, както се вижда. Тези трупи явно ще останат под бетона, не знайно защо. И виждаме също тук виброизолацията, което е супер. И сега да видим натам какво става. Тук като са минали багерите, наистина се едно е минавал луноход или някаква друга извънземен апарат, машина. Да, има тук баластра отдолу, но само е валирано, няма подложен бетон, както е на Стамбулийски примерно, което не знам колко е редно. Ето ги панелите до тях натрупани, без релсите. Релсите са извадени. Аварийния ман, който го бях снимал на Обеля, т.е. във Връбница, да кажа. И тук в момента панелите се натоварват на един камион. И тук свършва и положения асфалт. Тук все още е на бетон. Я да видим как ще минем сега. Ще минем някакси. Ето това е завод 8 март всъщност. Да, ето ги старите релси. Я да видим тук какво се прави. Имаме бетон върху полянката. Малко странно, но надяваме се да го изчистим. Чайце пречим май. Ето така, единия коловоз е положен, другият не е. Отдолу си е чиста кал. Надявам се да насипат нещо. Там бяха насипали някакви камъни. Така че не е съвсем върху калта, но няма подложен бетон, което според мен си е пропуск. И тук отново май е асфалтирано за малък участък. Сега ще видим, като се дръпне камиона, ако мога да мина. Но не знам дали ще мога да мина. Тук има някаква стара газка, мисля, че. Освен тази на транспорта, електротранспорта, да кажа. Добре. Отзад. Айде отзад. Но като не е тръгнал. Така. Ето тук имаме бетон. И в момента другия коловоз се изравнява. Оле, тук е кал обаче. Леле, гумите ми станаха ужас. Но ето до тук е ремонта. Натам няма да се ремонтира. Единствено може би ще се изравнява с пласера. Който между другото не знам къде е, но и до там ще стигнем. Stay tuned. И да, всъщност тук това е било
централния вход някога или онова там. Но в момента локалното ето така приключва тук и става един кален път. И там естествено е гара София Север, модна къща Агресия, където в момента домуват 2 или 3 шиндлера. И така. Аз ще си измия гумите, а вие останете, защото това не е краят.